Промени живота си за 180 дни. 6 месеци. Толкова е нужно. 6 месеца достатъчно дълго, за да видим огромни резултати, а достатъчно кратко, за да останем фокусирани и мотивирани. Повечето хора планират по-внимателно следващата си почивка, а прекарват по-малко време за следващата фаза от тяхния живот. Избират хотел с часове, но не отделят ни 30 минутки, за да си направят план за своето бъдеще. Но ти не си от тях. Ти усещаш, че е време за промяна. Нека те попитам нещо. Ако продължиш да го правиш това, което сега го правиш, къде ще бъдеш след 6 месеци? Същата работа, същите приходи, същите оправдания, все е също. Истината е проста. Какво не промянаме, избираме. И сега я започвам моята най-голяма трансформация, вдъхновена от един от най-великите умове и човек за личностно развитие, Джим Рон. Ако си готов или готова да избереш промяната, проследвай ме. През следващите 15 дни ще ги споделя 15-та трансформации, които Джим Рон е преподавал и заедно да започнем да ги правим. А ако искаш и ти заедно с мен да я правим трансформацията, пиши ми готов съм или готова съм и нека го направим заедно.